Представяме рецептата за боядисване в един от най-популярните нюанси през 2025 година – нюансът Пантон шоколадово моча мус. Освен това, искаме да ви предложим вариант на техника за нанасяне на боя върху обезцветени коси, за да постигнете ефект на сложно боядисване. Нашата модел има дълги коси, осветлени до 10-то ниво, с отраснал корен на 7-то ниво, както и осветлена секция от 14 см на 8-то ниво на дълбочина на тона с топла посока. Коренът е отраснал с 3,5 см, затова ще нанасяме обезцветяващия продукт на два етапа. Първо върху отрасналата част, която е по-далеч от скалпа, а след това ще повторим нанасянето на осветлителя върху зона на корена. За осветляване на косите използваме пудра до 6 тона с 1,2% оксидант в пропорция 1:2, както и ще добавим защитно масло Color Art. Нанасяме осветляващата смес, започвайки от долната тилна зона, и я разпределяме върху 14 см участък, без да засягаме зона на корена. Повтаряме същите действия за всяка от останалите 3 секции. След това приготвяме следваща осветляваща смес по същата рецепта и я нанасяме върху зоната на корена. След като косите са осветлени до желаното 10-то ниво на дълбочина на тона, измиваме сместа 2 пъти с шампуан след отцветяване Intensis Color Art, както и нанасяме кондиционер от същата серия. Сушим косите с сешуар. За създаване на модерния нюанс използваме боя Intensis Color Art 7B1, 832, 7035 в равни части и добавяме 3% оксидант в пропорция 1:1,5. За създаване на ефекта Front Blonde отделяме секция с ширина 3 см по крайната линия на растеж на косата около лицето. Върху останалата част от главата нанасяме боята в зона на корена Приготвяме втора боядисваща смес. 10-32 и 10-1 в равни части с 3% оксидант в пропорция 1:2. За създаване на ефекта на сложно боядисване отделяме в долната тилна зона секция с зигзагообразен пробор и нанасяме върху дължината втората по-светла боядисваща смес. Следващата секция също отделяме с зигзагообразен пробор и нанасяме върху нея същия нюанс, който беше нанесен в зона на корена. Продължаваме нанасянето на боята по същия принцип, редувайки боядисващите смеси. Върху цялата зона Front Blonde заедно с зона на корена нанасяме светлата смес.
След 20-минутно изчакване измиваме косите с шампуан Intensis Color Art. Стабилизираме боядисване с кондиционер от същата серия. Сушим и подреждаме косите.